и участвайте в томболата. Наистина подаръците са прекрасни. До тук мисля, че сме се справили с около 600, може би, билетчета, не знам. Сериозно? Но продължавайте, имате само още 45 минути да играете на томболата. Билетче за левче! А сега искам да ви представя Ангел Колев, който сам ще се представи защо е тук при нас и ще ни изнесе един малък рецитал. Заповядайте. Is this writer? Жена ми казва, хората като ходят на събори и на панаири, играят с огньове, гълтат саби, ти ще четеш стихотворение. Това е тази скука. Все пак аз си предпочитам моята хубава, стара, лирична, носталгична скука, българската литература, българската поезия, българските книги, нашата си българска азбука. Искам с едно изречение само да ви кажа, че аз създадох един литературен проект за българските букви. Всяка година спонсорирам по един съвременен български автор. Екипа ми е в София. Подбора на проектите литературните го правим взаимно. Печатат се изданията в София, разпространяват се в София. Има го клеймото не на мой литературен проект, но моето скромно име присъства някъде в първите страници. И част от книгите се разпространяват в Америка, защото е много хубаво да се продават хубави български книги на българите, живеещи в Америка. Моята маса е там, повечето от вас сте минали покрай мен, много от хората тук са ми приятели, да сме живи и здрави всички. Искам да ви кажа само едно много мило, хубаво, лирично, малко тъжно, но много българско стихотворение на Димчо Дебелянов. Казва се Елегия, част от неговата поема Елегия. Да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смирено гасне и тихи пазли тиха нощ разгръща да приласкае скръбни и нещастни. Кът бреме хвърлил черната умора, що безутешни дни ти завещаха, ти с плахи стъпки да събудиш в двора пред гостинин очакван радост плах. Да те посрещне старата на прага, изложил чело на безсилно рамо, да чезнеш в нейната усмивка блага и дълго да повтаряш: мамо, мамо. Смирено влязал в стаята позната, последна твоя пристан и заслона, да шъпнеш тихи думи в тишината, впил морен поглед в старата икона. Аз дойдох да дочакам мирен замиг, че моето слънце своя път измина. О, скрити вопли на печален странник, на празно спомнял майка и родина. Ачо, наистина беше трогателно. А сега да ви представиме родопска песен. Химна на родопите от група Песнопойка. Bye.
Здравейте. Както виждате, отзад се приготвя една страшна група от 101 кавагайди от Ню Йорк. Как ще поберем 101 на сцената? Бурни аплодисменти за тях. Здравейте. Значи, групата е основана октомври 2013. Току-що ми казаха, че си търсят още гайдари, защото, както виждате, малко са далече от 101, обаче пък за това свирят като за 101. И ще ни изпълнят Рипни каленке. Браво. Един експеримент преди това. Вие българи ли сте, извинявайте? Здравейте. Вършите. Здравейте. Аз ти познам. Браво. Добре. Може да се пали. Значи да я път. Къде е Илко? Много станцуваше. Илко! Илко! Някой виждал ли е Босилек? Абе, те сега ще се появят, обаче преди това, Марко, аз исках все пак да поканя на сцената тук една небезизвестна личност, която много от вас познавате. Геннадий Лазаров да заповяда, или както всички ние го знаем, е Гената! Павел Кучев! Иво, как си? Преодоляли сценичната треска? Аз още се боря. Добре. Готови ли сте? Някой да намери Босилек. Те имаха време само за съвличане. За обличане нямат време. Идват. Здравейте всички! Сложи се добре!
No, the thing is.
шанс да си купите билетчета. А през това време ние с Мартин ще ви разкажем за нашите бизнес спонсори. Ти си първа. Както знаете, още от миналата година Euromarket е един от бизнесите, които започна и участва в организацията на това мероприятие. Те отново са тук. Euromarket в Brew Mall е първият български магазин в района на Филаделфия. Създаден е от едно българско семейство, почитащо българската култура и храна. Всяко посещение там ще ви помогне да се почувствате отново у дома. Вече 9 години Euromarket ви поднася вкуса от родината ни. Ако ви се дояде българско кисело мляко, баничка, кебабче и много други български храни, заповядайте в магазина. Повечето от вас познават Валерия. Те също са тук днес и можете да се насладите на тяхната храна. Те ви подаряват 2 гифт сертификата по $50 за тези от вас, които са си закупили билетчетата. Следващият ни спонсор е Апетит Маркет. Можете да ги намерите там във ъгъла. Осигуряват 2 гифт карти за $25 и още кошница на стойност $100. Апетит е уникален магазин за български и европейски продукти. Апетит подкрепя здравословния живот, затова в него ще откриете голямо разнообразие all natural, organic и диетични храни. Всичко това в комбинация с удобното местоположение и атрактивен магазин, в който се намира бързо и лесно. Можете да намерите своите любими продукти. Адресът е на 1614 Marlton Pike West в Чери Хил, Ню Джерси. Между другото, всичките информацията за бизнесите също така можете да намерите след събора и на нашия сайт bgfili.com, където всеки един от вас може да получи допълнителна информация. Искам да ви напомня, че на bgfili.com можете да дарите. Имаме си PayPal бутонче, на което може да натиснете и да дарите средства за оформянето на българската фондация, както и за българският клуб в Пенсилвания. Следващия участник в нашата томбола с 2 торти е Калина Арт. Калина се занимава с декориране на торти. Има страница във Facebook Kalina's Art, където всички можете да видите нейните изделия и да и се обадите, ако желаете тя да декорира някоя торта за вашето следващо семейно или друго... Или не семейно. Не семейно събитие. И да я лайкнете също така. Арт-танитка. Таня Ангелова, дърворезбар, осигурява 3 награди. Хлопка, ръчна изработена изкожена каишка, дърворезбова кукерска маска и лъжица. Таня е дърворезбар. В нейното семейство изкуството, традициите и занаятите се предават от поколение на поколение. Наградата е малка стилизация на простички неща от живота и бита на българите и нашите традиции. Таня е обикновен човек, който твори за обикновените хора с обикновени чувства. Следващия ни участник в томболата, който осигурява 2 сертификата по $25, Visa или American Express бизнес карта, е iLabs Medical. Това е българо-американска фирма за медицински софтуери и както вече обявих, ни подаряват 2 сертификата по $25. Ангел Колев, който беше преди малко на сцената, осигурява книги. Негов е литературният проект за българските букви и той съществува от 10 години. Основна дейност е да финансира книги на български автори в България и да разпространява книгите там. Около 30 на брой се продават тук и всички средства от продажбите отиват за нови заглавия. Следващия ни участник в томболата е Ангелова Law Firm LLC. Всеки един от нас в
части от живота ни имаме нужда от адвокатски услуги, така че можете да я посетите. Тя има телефон и сайт, на който можете да я контактувате, ако имате нужда от имиграционни правни услуги, семейно право, търговско право. Адвокат Ангелова помага на сериозно пострадалите при катастрофи и инциденти също така. Тя осигурява 10 сертификата, 5 консултации по 60 минути на стойност $200 и 5 консултации по 30 минути на стойност $100. И не на последно място да споменем нашия голям фотограф Пейти, който има импровизирано студио на място и може да се погрижи за вашите семейни снимки. Здрасти, Ники! Така че можете да се снимате до българското знаме или с водещата Деси. Помислете за това. Пейти направи страхотни фотографии за миналия събор и всички те бяха безплатно предоставени на нашата фейсбук страница и на нашия уебсайт. Така че да благодарим на Бейти още веднъж и можете да го намерите тук за фотографски поръчки. И не на последно място, дочка Оценова, която подарява една икона. Дочка Оценова учи иконография под ръководството на световно известният майстор иконограф Владислав Андреев. Работи в традиционният византийски стил с висококачествени природни материали. Можете да се насладите на нейното изкуство също така в нашия базар. Готови ли сте? Кой си е купил печеливш билет? Моля да се съберете около сцената. Всички печеливши да дойдат до сцената. Заповядайте, момичета. Кой ще тегли томболата, Деси? Ами, момичетата от томбола. Мария? Ето тук има един доброволец. Ами аз мога да държа турбичката. Другия вариант е да не я теглим и да си запазим наградите. Готови ли сте? Хайде сега. Разпъргайте ги добре. За какво теглим сега в момента? Каква награда? Значи, за първо започваме с Euromаркет. 2 сертификата по $25. Окей. По 50, извинете. 2 сертификата по $50. Чия щастлива ръка? Печелившия билет е 9836886. Мария, заповядай да записваш номерата. Повтарям отново. Печелившия билет, който печели един сертификат от Euromаркет за $50 е 9836886. Мария е лицензиран CPA, така че измами днеска в томболата няма да има. Следващото, моля. Волен. Сбъркваме. Марто, може би ти ще прочетеш следващия? Keep this... това не е номер. 311-894. 311-894. Това е $50 гифткарт. Кой има 311-894? Чао. Значи, който спечели, заповядайте на сцената. Ето. Следващия. Вие е следващата награда, която разиграме. Следващото. Разиграваме 2 гифт сертификата по $25 от Апетит Маркет. И един баскет за $100. Също така, ето там отзад можете да ги видите. Следващото билетче. Сертификат за $25 от Апетит Маркет печели номер 797676. И следващия номер $25 от Апетит 311950. 311950.
Следващото тегляне е за баскета от Апетит Маркет за стойност $100. Без да гледаш. Затвори очите. Тук има едни хора, дето подсказват отстрани. Зелен, не е жълт. Номера, който печели баскета от Апетит Маркет е 983809. Отново 983809. Там има един. Това е! Да, моля да заповядате на сцената. Следват торти. Торти от Калина. Кой ще спечели една вкусна торта? И не по-малко красива. Митко, кой твой номер направо да го тегла? Това е за вас. Да, това е вас. Следващите две билетчета. Две торти. По една всеки, разбира се. От Калина. Няма ли джентълмени да помогнат на това момиче? Следващото билетче е жълто. Значи да се приготвят хората с жълтите билетчета, ако обичат. Следващия печелив билет за една много красива и вкусна торта е 797571. Отново печелившия билет е 797571. Още една торта, този път в зелено. 983655. 983655. Следващата награда е осигурена от Арт Танинка. Танитка. Една копанка, ръчна изработка. Ай, сега кое е копанка? И аз не ги знам. Копанката. Значи следващия печелив билет е жълтичък. Жълтичък, моля. Всички са жълтичките билетче. Съсредоточете се. 599100. Жълтичък. 599100. Следващата награда. Жълтичък. Да станат всички с жълти билети. 791560. Виктор, не трябваше с една серия да ги купуваш. Дърворезба на лъжица. Гледайте следващата. Следващата награда. Куклата. Куклата, осигурена още от Арт Танинка. Не подсказвайте. Не подсказвайте. Зеленичък сега. Айде, моля всички с зелените да се концентрират. 545710. 545710. Печели тази красива кукла с българска носия. Следващата награда. Лек автомобил Мерцедес. Не, това беше за до година. $25 от Visa gift card, осигурена от iLabs Medical. 797639. 797639. $25. $25. Да, вияйте. Честито. За $25. Моля. Сега теглим книгите. Книгите теглиме сега. Осигурени от литератур Ачо, който ви изпълни това хубаво българско стихотворение с проекта за българските букви. Първият печеливш билет е жълтичък. 7976
797673. Отново 797673. Следващата книга. Отново жълтичък на Марфия, ти го прочети този. 797-656. 797-656. Следващия. Отново осигурен от Ачо за българските букви. Книга. Билетът е жълтичък. 797613. 797613. Ще ги разбъркаме, бе. Сега ще ги разбъркаме. И аз ще билетите, ще ви трябват. Така, сега следващата награда е... Следващите 10 награди. Следващите 10 награди са... Сертификати за Безплатни консултации. безплатни консултации в Ангелова Law Firm. Всички нелегални да си дигнат ръцете. Така, започваме. Заповядайте, заповядайте. Жълтичък. 791608. Печели. Една консултация, 60 минути на стойност. Не знам колко е. $200? Is that what it is? На стойност $200. Това са миграционни консултации. Не Ето включват, човека там, имиграционна консултация или каквато искате друга. не включват бракоразводни дела. Има и семейно право. Не дей така. Следващия е отново сертификат за 60 минути. Кой номер, Марто? 598-946. 598-946. О, ето тук едно зеленичко. Отново печели сертификат. За колко минути? За 60 минути. От Ангелова Law Firm. Печелившия номер е зелен. Номерът е 983856. Отново 983856. Още един зелен. 311-947. 311-947. Още една консултация. Още колко консултации ни остават? Следващата консултация за $200, пак към Ангелова Law Firm, е зелено билетче 983836. 983836. Колко още ни останаха? Колко ни останаха? Колко ни останаха? Счетоводство, колко ни останаха? Ето там, с колежките отзад. Още 5 имате. Жълтичко билетче. 797647. Печели сертификат от Ангелова Law Firm. Още едно жълтичко. 797-672. 797-672. Печели сертификат от Ангелова Law Firm. Следващото билетче, което печели, е зеленичко. Пак печели от Ангелова Law Firm. Номера на билетчето е 545820. 545820. Още една консултация. 797-659. Ей там. Колко ни останаха? Още една? И така, заповядайте на сцената. Който печели да се качва на сцената. Следващите ни награда е от... тук. Следващата ни награда е
фотография. Бейти осигурява фотография, професионално направена. Номера, който печели фотографията е 791-575. Следващата награда се осигурява от Дочка и е Отче наш, написан и иконография в тази красива рамка. Печелившия билет е зелен. Номера на билета е 764924. И последната награда за днес е една тава с млечна баница, осигурена от семейство Румови. И печелившия билет е зелен. Ето, там, господина с очилата и други такива, да се концентрират за млечната баница. 312093. 312093 печели цялата вас млечна баница от семейство Румови. Благодариме на всичките фирми, които осигуриха тези прекрасни подаръци. Значи, ако някой случайно има съмнение дали е спечелил или не, може да се... Защото тук останаха много подаръци, които не са раздадени. Значи, някой от вас или не са чули номерата, или са загубили билетчетата. Можете да се обърнете към Мария и Тима, там отзад на масичката, и да си проверите билет. Записайте всичко. Yeah.
ви. Благодаря ви много. Много добре танцувате си. Уважаеми приятели, Добре сте се строили. Но решихме преди да ви пуснем да се веселите, че все пак искаме да благодариме на хората, които организираха това събитие. две думи. Бурни аплодисменти за организаторите. Трябва да ви кажа, че като част от... Аз също участвам в организирането на това мероприятие, Мартин също. Можете да ни се доверите, че наистина много труд отне на много хора, за да се докараме до тук. И все пак да го повториме, защото миналата година наистина беше съвсем импровизирано. Искаме специално да благодариме на нашите спонсори. Албена Патронева, Валентин Йорданов и Йото. Бурни аплодисменти за тях. На всички от тези, които дариха през сайта: Васил Михайлов, Русица Тачева, Стефан Георгиев, Албена Цанкова, Десислава Димитрова, Димитър Енчев, Диана Вълева, Волен Николов, Екатерина Дойчинов, Даниел Димитров, Атанас Степавичал и Мария Йорданова. Много ви благодарим. Отново средствата ще бъдат използвани и ние ще ви дадем отчет за основаването на българската фондация и клуб. Благодарим на всички, че дойдохте. Официалната част е към своя край, но това не означава, че веселието няма да продължи. Продължаваме с българска музика след това. Песни и танци. Благодариме ви, че дойдохте. Благодариме на официалните гости, които ни удостоиха с вниманието си. Благодариме на всички от вас, които дарихте и тука и присъствахте и си на това. купихте билети. И си купихте билети. Благодариме ви, че сте толкова засмяни и весели. И за баницата. И за баницата. Да, и за баницата. Благодаря. Беше ни приятно, удоволствието беше наше. Честит празник. И да завършим с право хоро. Забравихме да благодарим на музикантите, но вие с вашите аплодисменти ще им благодарим. Готови ли сте? Svojanci, konče boješe,
Я да видим сега как сте с по-неравноделните размери. Охо, дай чу!
да видим 13-16. Тук има някакви страшни танцори, гледам аз. О-хо! Това е трит за музикантите.